Измия. Дай Пеня, събуй ги обув, тя ще ми измий си хубаво крака, ще ми нови чорапи. Днес вътре скоро измий си, ще ще ми чорапи после. Чакай, бе, не бърза. Измия. Така, измий си и колики, хваляш си чанчета, събуй обувки, аз ще дам чорапи. Супер. По-добре ще стане. Дай тук. Айде, тебе. И бата късна, това гледай. Снимай ме тук. Как? Снимай ме. Ти си най-важният, как ще пропусна? Снимай, кажи. Где е какво прави? Това дъртия. Снимай ме. Ти си на видео, колата снимам. Ами. Аз... Дълги обезпишени по-тъй. Бай, Пеня, нищо не направи, връщай се обратно. Гледай как си пак. Пак от сега къде ще отиш, бе, пайко? Багажи. Сяй се спокойно, нито бързаме, нито нищо. Будалата да трябва. Всъщност будалата не съм става малко.